Първият път, когато станах админ, ми казаха да не качвам мои снимки и да не пиша истории. И изобщо не правя сега нищо, защото ми казаха, че демек съм на 3-дневен срок. И после след като ми казаха, че аз вече ще ставам админ за постоянно, пак не бях качал снимки и оня ден питах Гери дали да си кача снимка и тя каза да кача. И то албума го нямаше за снимките. Аз знам, че преди имаше албум за снимките. И тя ми каза, че нали, там Дени го изтрила и аз казах... И тя ми каза, нали, да направя нов. И аз направих и скачих моя снимка. И след това на други ден Гери, нали, като се мина. Нали, феновете искаха дълги представи. И аз вместо нали, да правя дълги представи, аз питах дали исках направо да почна да пиша истории. Те казаха, че да, всички искаха да пиша история. И аз почнах да пиша и после Гери каза, че Демек се почна да пише история, тъй тя ми била забранила да пише истории, Демек докато няма за да ня изтрия. Аз мислех, че Демек ми е забранила само докато съм на срока, а и не разбирам какъв проблем е да си почна да пиша история. Ето това е за Гери. Дема Симонова. И тя Гери е пичена, да ме бие. Хайде, бай.